Тимо. Хари. Любо. Престол, Любо. Пак. Здравейте, приятели! Днес решихме да направим един брой в Лично и практично, посветен на зрителски сигнал. Точно поради тази причина се намираме в една сграда, която е построена през 60-те години. Гостувам на моя приятелка, която се нанесе точно преди дни. Тук всичко е доста нестандартно, доста странно. Ще ви разкажем точно след малко. Това е нашия дизайнер. Сега ще те запозная с него. Заповядай. Влизай. Аз имам гости. Емо! Хари! А ти какво правиш тук? Аз съм на гости на приятелка. Вие познавате ли се? Виждали сме се. А ти какво правиш тук? Този интериор ние сме го правили и имам някои неща за довършване тук. Чудесно! Айде да свършим тогава някоя друга работа. Това жилище не беше функционално. Трябваше да се направи цялостно преустройство. Другия проблем е архитектурата на тази сграда, където няма прав ъгъл. В апартамента никъде няма 90 градусов ъгъл? Повечето са остри или тъпи ъгли. Тук целта беше да направим цялостно преустройство, да го направим по-функционален и да скрием тези дефекти в самото пространство. Добре, да тръгнем оттам да ми разкажеш съвсем набързичко как е било преди това. Да, преди това тук беше коридор, който отиваше към тази спалня. Така. Тази спалня тук я нямаше. Тоест цялата стена не е имало. Да, тази стена е изградена допълнително. Така. Тук беше дневната, а кухнята беше ограничена в тази зона само, като след нея имаше тераса. Сега разбирам. Т.е. вие сте направили изцяло ново преустройство, бутали сте стени, изграждали сте нови, да. Така ли да разбирам? Този апартамент няма нищо общо с това, което беше преди. Тук имаше една колона, която всъщност разделя двете помещения. Идеята беше да скрием тази колона, защото и тя беше под някакъв ъгъл. Т.е. това е била носеща колона, така ли? Това е носеща колона, която няма как да се събори. Ето, скъпи зрители, това е страхотна идея. Като има нещо, което не искате да бъде там, просто идеята е да го скриете. Да, тук е скрита колоната, като в продължение на колоната е ето тази декоративна етажерка, която едновременно разделя и събира двете части на помещението. От какъв материал е направена? Изработена е от МДФ с естествен фурнир дъб. Като запазихме естествения цвят на дъба и сето тези боядисани кутии. Много интересно обаче декоративната етажерка, която сте направили, за да прикрие една носеща колона, продължава директно към тавана. Да, тук идеята ни беше да създадем една цялостна композиция, която да премине от стената към тази етажерка и същия елемент го качихме и на тавана. Ето това е всъщност стената, която разделя двете стаи. Двете стаи, да. В момента се е получило от тези две стаи са се получили три. Тоест една цяла, която е всекидневна и кухня, плюс още една спалня. Точно така. Това е секцията, която ги разделя. Разкажи ми повече за нея. Тази секция всъщност е основният акцент в това помещение, като тук цветовете са по-светли. Тези цветове просто имаше нужда да застанат тук, на фона на естествения цвят на дъба, за да разчупят малко композицията. Също така ползваме за цветен акцент и този тюрказен диван. Да, изглежда доста удобен. Тук на прехода се появи ето тази голяма стена, където беше коридора. На мен ми прави силно впечатление всъщност стената с тази мазилка. Доста да, интересно. Това е една декоративна мазилка, която не се нанася с четка или с валяк, а с специална шпатула. Напомняме всъщност на нашите зрители, че в това пространство точно тук е било просто тераса. Тераса, да, която приобщихме към основното помещение на кухнята и по този начин кухнята стана по-просторна и по-функционална. И много по-красива. Първо, защото докато си миете чиниите, имате страхотна гледка навън. И второ, защото е много по-практично. По-голям работен плот. И работен плот по-голям. И плотът е по-голям. Да. Емо, искам да ти споделя нещо. Кажи.
за да ти кажа. Емо, искам да ти споделя нещо. Не дей. Не искам да разбирам. Емо, искам да ти споделя нещо. Ще ме критикуваш нещо? Не, в никакъв случай, но все пак има нещо, което е непрактично в тази кухня. Добре, да чуем какво е това. Ами, ако жената, която готви тук или мъжа, са миньончета като мен, ами аз как да стигна аджба тези... Как да стигна, виж, как да си взема чашите, да речем, отгоре от този шкаф? До тези врати трудно ще стигнеш, но пък... Ясно, че съм изостанала. Обаче, ако спре тока, какво правим? Ако спре тока, може да се дръпни с ръка. Добре, добре, добре. Момент сега. След като тук горе има изненада, със сигурност има и тук долу изненада. Нека да пробвам. Добре. Емо, не става. Не става. Да, не е развалено. Няма да стане. Тук дръжките са ето тези профили, които се слагат зад челото или вратата. И служи да може да се отвори. И да се затвори плавно в случая, че чекмеджето не се блъска. Ползваме тези дръжки, защото избягваме челно монтираните, които стърчат напред и готвача понякога може да се нарани. Е, но това е страхотно. Кухнята мисли за готвача, а не готвача за кухнята. Точно така. И за да обединим двете стаи, ето го и сетчето. Трапезарията, да. Да. Което е в същия цвят като дивана. Това е много интересно и много хитро, между другото. Не да рубуваме просто на някакви мебели и да се чудиме как да ги поставяме, а просто цветово да го решим. Цвета, както и формата, понякога обединява, понякога разединява. Просто трябва да се избере правилното решение с цветовете и формите. Любо! Така, почна се. Емо, ама ти нямаш ли някаква работа? Ами имах, да, обаче тук се заприказвахме и като гледам, Любо май е свършил. Любо? Беше ми приятно, довиждане. Значи, докато едни работят, други градят пари и слава. Е, скъпи зрители, много ви благодарим, че сте активни и ни пишете в социалните мрежи. Ако искате да видите други интериорни решения на стаи или пък на помещения, ами, просто ни пишете. Така че, чао и до следващия път. Yes!